Здравейте! Екипите на издателска къща Анубис и издателство Булвест 2000 имат удоволствието да ви представят своя първи електронен продукт за най-малките. Планета на загадките е отговор на нарастващата потребност от разнообразни образователни материали чрез използване на големите възможности на информационните технологии. Мултимедийният диск Планета на загадките е ориентиран към работа с деца от 5 до 7 годишна възраст в подготвителните групи на детската градина и училището. Образователното съдържание, което децата овладяват, докато играят и се забавляват, е разработено чрез различни по вид и степен на сложност задачи. Сред тях ще намерите научно-популярни текстове, музикални и художествени произведения, анимирани образователни игри и занимателни упражнения. Съдържанието е структурирано в 8 основни раздела. Темите пролет, лято, есен, зима обединяват учебните материали, с които работят децата. Игрите и задачите по всички образователни направления са представени чрез характерните за сезона занимания и дейности. Съдържанието на диска е поднесено достъпно и атрактивно и може да се използва както за работа в детската градина и училището, така и в семейна среда. Елате с нас на чудната планета на загадките. Планета на загадките. Инструкции за работа с диска. Поставете диска в устройството. Ако програмата не се стартира автоматично, изберете компютър за Windows 7 или напишете компютър тук за Windows 8. Кликнете върху стартиращия файл. Изберете тема, като кликнете върху балон. Изберете подтема. Изпълнението на упражненията и задачите се осъществява чрез няколко типа манипулации. Оцветяване на маркиран обект, кликване върху позициониран обект, влачене на илюстрация или част от нея, снимка, буква, сричка или друго изображение до маркирано или свободно място на екрана. Някои от упражненията имат продължение. За него ще разберете от пулсиращата стрелка в дясната част на екрана. Кликнете върху стрелката едва, след като сте приключили с изпълнението на текущото упражнение или задача. В папка за учителя ще намерите подробни указания за работа.